И тъй ние сме призвани да се отречем от това себе си, което смятаме, че е естествено, че е нормално, а не болестно състояние. Кое е това себе си? То се стремим преди всичко към изгода. Стреми се към удобство. Стреми се към безмятежен комфорт. Стреми се към наслади. Стреми се към надмощие. Стреми се да получи високи признания, похвали. Стреми се към това, към което почти всички човеци, синове на този свят, искат да постигнат. Това себе си ни позволява да вършим и добро, колкото да можем да се залъжем, че и ние сме като всички хора, и всеки човек има добро, има и зло, но забележете, това себе си ни позволява да вършим добро до толкова, доколкото вършеното от нас добро не накърнява интересите ни, не накърнява изгодата, не накърнява спокойствието, комфорта. Те очертават границите, в които това наше себе си, може да върши добро. И до там. А Спасителят ни призовава към съвсем друго нещо. Към отричане от това себе си. И това е условие, за да поемем след него, т.е. условие да станем, да бъдем, да растем като християни. Без това отричане и поемане на кръста, на всички незгоди, трудности, изпитания, ние не можем да тръгнем подир Христа. И в името на какво е това отричане? Казва ни днешното евангелско четиво. Заради Евангелието и заради самия Христос. Нещата стават като че ли много по-различни от това, което сме си мислили и което означават думите на Спасителя от днешното Свето Евангелие, от днешното Свето Евангелско четиво. Това себе си, то може да бъде и вярващо, църковно, православно, че даже и истински православно, но пак в мярата, в която ни позволяват изгодата, ползата, спокойствието, комфорта и всичко това, с което лъжовното наше себе си се храни. Ако ние решим да се отречем, но то не е еднократно действие, ако ние пожелаем да се отречем от себе си и да се отричаме от себе си, нека така кажа, да вземем кръста си и да последваме Спасителя, тогава ние му даваме възможност. Ние, сътворените, безкрайно слабите, даваме възможност на Всемогъщия да ни лекува и да ни изцели от болестта, от греха. Той ни предлага, а от нас зависи дали ще му дадем възможност. Трепетно е човек дори да си го помисли. С какво ни е дарил Бог? Със свобода. По отношение дори на самия Него. До толкова, разбира се, доколкото ние пожелаем да изберем зло или добро, живот или смърт.
Ние сме Негово творение. Тази свобода не ни е присъща по природа. Тя е дар. Дар, с който Всемогъщия дарява слабото, крехко, но и безкрайно любимо свое създание – човек. Не е трудно ние да намерим оправдание, за да не се решим да се отречем от себе си. Никак не е трудно. Това наше грехопаднало себе си е много изобретателно. То може да ни представи много доводи от най-различно естество. Не е ли това разбиране на евангелския текст прекалено крайно? Какво се иска всъщност от нас? Не е ли достатъчно да бъдем просто порядъчни хора, като всички останали? Да ходим на църква, да изпълняваме това, което църквата предписва. Не е ли всичко това за монасите? Ние, хора в света, как така ще можем да се откажем от себе си? Истината обаче е, че Евангелието по своята същина е радикално. Защото не можем, според Христовите думи, да служим едновременно на Бога и на Мамона, на Христа и Велиара, на Бога и на света. Самото Евангелие го казва това. Достатъчно изобретателни сме и за жалост обиграни и лукави, за да можем да намираме доводи, които да ни помогнат да запазим статуквото. Състояние, което сме. И ако сме честни, ние трябва да признаем. Да, ние обичаме вярата, обичаме и църквата, но всичко това в онази мяра, в онази степен, която се диктува от себичността, от егоцентризма, от стремежа, за кой път споменавам, към изгоди, спокойствие, удобство. Преди всичко аз, после другите. И ако правя нещо за другите, то отново обслужвам своето аз, за да ни успокои това себе си, за да ни успокои то, че все пак и ние не сме толкова лоши. Не е въпросът дали сме добри или лоши. Въпросът е искаме или не желаем да вървим подир Христос с кръста на рамо. Покаянието на разбойника на кръста протича само за мигове. Решимостта, първоначалната решимост на преподобна Мария Египетска да скъса с греховния си живот се ражда също за мигове. Макар че занапред десетки години ги очаква борба с греха. Впрочем, когато ние се умеем да пренебрегнем, то не е лесно, да загърбим себичността, изгодите си, се нарече това себе си, тогава можем да вкусим от радостта да крачиш след Христос, въпреки всички трудности. Когато сториш нещо за ближния в име Христово, пречупвайки себичността, пренебрегвайки изгодата, отблъсквайки гласа, сега пак ли ти? И защо точно ти сега, когато и така нататък? Тогава можем да усетим полъха от бъдещия живот. От този живот, който продължава вечност. Но семето на този живот започва да расте и да дава плод според мярата на нашата решимост
да се отречем от себе си, да вземем кръста си и да последваме Спасителя. Да просвети Той всички ни, да ни укрепи с силата на кръста, с Словото на кръста, да ни помилва и спаси. Амин.